Здравейте, приятели! В следващото видео ще покажа как да си инсталирате Diamond Tools Lite напълно безплатно и как да си инсталирате игри в него. Започваме. Първото нещо, трябва да отворите вашия браузър и да запишете Diamond Tools Lite. И ето. Diamond Tools Lite, the most personal application for disk. Натискате първия линк. Download. Тук ще се отвори това. Изчаквате го. И ето тук и се зарежда. След като ви се зареди, отивате във вашите файлове. Ето го, Diamond Tools Lite. Натискате два пъти върху него. Натискате Yes или да. И ще ви се покаже ето този прозорец. Натискате Freelance. И натискате Install. И ще ви се отвори ето това. Избирате си и ще ви се отвори ето това. Избирате си коя опция сте. Избирате си дали да сте платена версия или безплатна. И натискате Agree and Continue. И тук натискате Accept. Ако имате фикс и не ви става да ви се инсталира приложението, ето тук линка, може да гледате това видео. Как да оправим фикса на Diamond Tools за инсталацията. И след това натискате Close. И ето ви го. Но сега как да се инсталирате игри в него. Първо го отваряте. И сега натиснете Skip. И ето ви го. Отивате в Image. Тук iOS. И тук, ако имате Files, може да добавите ето тук. Но ако искате да добавите бързо да ви се инсталира играта, ще трябва да си купите платената версия. Но аз лично отивам в USB и Unlock. Това на мен доста ми помага, когато искам да си инсталирам игри. Ето, например, давам с FIFA 18. Ето, например, давам с FIFA 18. Тук на мен ето ми го дискът. Още съм го принесъл. Но вие като ви се инсталира играта, поставяйте го в Diamond Tools и на ваш играта ще ви се инсталира. Супер просто е и лесно. Така че, да. Това беше от мен. Аз бях Румен Димитров и ще се видим в следващия път.